Ден 13 откачване на шорт всеки ден. И да, знам, че го качвам 14 януари. Това е защото вчера на 13 януари излезе Hytale, една от най-дълго очакваните игри. Чака се, мисля, че от 7-8 години. 7-8 минг ще си. Та излезе играта, аз почнах да играя, пуснах стрим, обсъждах с чата и много хора смятат, че Hytale е просто копия на Minecraft, което категорично не е. Играта е направена от създателите на Hypixel сервера, който е най-големия сервер на Minecraft. Така че това е класическа история на хора, които девелопват неща за една игра, след което решават да направят собствена игра по подобие или поне близка до първата игра, в която са работили. Знаете ли кои други игри са направени така? CS, Лига и Dota. Три от най-играните игри в момента, от последните 10-20 години. Очевидно Hytale не е просто копия на Minecraft. Иновация на жанра е. И Minecraft отдавна не е една игра. Отдавна е жанр, който се разпространява. И просто до сега хората, които влизат в жанра, не са могли да направят достатъчно уникален продукт, който да се различи от Minecraft и да стои на свои собствени крака. Най-близкото нещо до това е Terraria, която има много голямо комюнити, е много развита и никой не казва, че Terraria е копия на Minecraft. Нали? Така че мисля, че Hytale е просто следващата стъпка. Все пак е Early Access, така че има много бъгове, но студиото е изключително ангажирано да апдейтва и да прави често апдейти, да прави големи апдейти, имат големи планове и им пука много за хората, които играят играта, така че аз съм обнадежден за бъдещето. Със сигурност очаквам по-големи апдейти в Hytale, отколкото Minecraft правят, дето добавят един моб през 2 години. Но да, поне дано Hytale насъска Mojang да си стегнат и да почнат да правят по-големи апдейти.